принципи на изграждането на американската нация. Това е най-новата нация, тя е малко над 300 години. Това означава, че по същество при създаването й, основателите на тази нация са взели предвид онези грешки, които са допуснали Римската империя, империята на Александър Македонски, Руската империя. И в този смисъл, като най-нова нация, по своите принципи на изграждане, те, да кажем така, се оказаха далеч пред другите, защото взеха предвид грешките. Опитай се да поправиш държавното устройство в хилядолетна империя, например в някоя Османска империя. А при изграждането на нова империя, нова нация, това е по-лесно да се направи. Още от самото начало са заложили нови принципи, съответстващи на текущите задачи. На текущите задачи, които позволяват да се подобри, например, принципът на идентичността. Например, американската нация. Идентичността се формира според миграционните потоци. Това е съвсем нова история, която изобщо не е възможна, например, в Германия или във Франция или в Великобритания. Но тук тя се появи и това позволи наистина на американската нация да формулира понятието за нация чрез гражданството. Тоест, руската нация е нация по култура. Американската нация е нация по държавно устройство и гражданство. И в това отношение, разбира се, американската нация се оказа най-успешната. Защото да се формираш като свръхдържава за 300 години е огромен успех, просто от гледна точка на националното строителство. И Първата и Втората световна война са огромни стъпала към този успех. Тоест, американците разглеждаха Първата и Втората световна война като част от укрепването на държавното строителство на американската нация, което ще позволи в исторически мащаб да изпреварят другите. Тоест, другите градят своите държави 1000 години, а ние трябва да направим скок напред. И те успяха в това. Нека си го признаем честно. Ако американците градят своята империя още от Първата световна война на практика, да, те се засилиха. А защо тогава помагаха на Съветския съюз? Защото индустриализацията в Съветския съюз беше направена до голяма степен с помощта на американци, както и тяхното оборудване и така нататък, да, и на германци, между другото. Но с германците имаше взаимен обмен. Тоест оборудване, машини и технологии дойдоха от Германия. В обратната посока отиваха храна, суровини, дървесина и така нататък. А с американците аз ви изпратих една графика. Там е интересно. От САЩ към Русия има голям поток във външната търговия, да, а обратно е много малък. В пъти по-малък. И никаква компенсация не е имало. Добре. Защо? Защо го правят? Погледнете, ето днешния пример. Украйна. Знаете ли с колко е нараснал бюджетът на украинската държава за 3,5 години? Ами там наливат и Европа, и САЩ. Бюджетът е нараснал 10 пъти. При нас е нараснал с около 20%. Бюджетът на украинската държава е нараснал 10 пъти. Откъде? Ще задам въпроса по друг начин. Защо Америка и Европа наливат пари, оръжие и така нататък в Украйна? Защо? Какви са мотивите? Ами не знам. Победете ни. А защо тогава ни изграждаха през 30-те години? През 30-те години ни изграждаха срещу Германия. Тоест, те продължаваха своята политика да уравновесят Германия. И за това им е бил нужен Съветският съюз като противотежест. Да, разбира се. И за това са помагали безвъзмездно толкова много, нали... Помните ли фразата на един от американските лидери? Същата я приписват и на Чърчил. Ще помагаме на Германия, ако Германия започне да губи, и ще помагаме на Съветския съюз, ако Съветският съюз започне да губи. Да, има такава фраза. Върви, макар че достоверността й е така. На практика е точно така. Това е баланс. Няма такива въоръжени сили в Америка, че да победят целия свят. Значи трябва да се балансира, да се занимаваш с геополитика. А в геополитиката това е голяма шахматна игра, понякога така я наричат. Трябва да засилваш едни срещу други. И те засилваха Съветския съюз, щом той остана и се запази, срещу другите конкуренти в Европа. По този начин те настройваха Европа една срещу друга в бъдеще. В крайна сметка Съветския съюз воюваше точно с онова оръжие, което беше произведено в фабриките, създадени от американците, нали така? Да. Освен това, те първоначално ги правеха с двойно предназначение за производство както на гражданска, така и на военна продукция. Тоест, това беше планирано по този начин. Точно така. Вие правилно казахте думата. Така беше планирано. Новата държава взе предвид предишните грешки. Работи не на базата на интуиция и метода на сляпото котенце, а на стратегическо ниво. Американците планираха войната в Европа предварително. Ако нямате танкове, няма да воювате. Ще сключите Бресткия мир. Относително погледнато да. А ако имате танкове, ще воювате. Те предварително планираха войната. Това не е нито добро, нито лошо. Това не е за нас, нито против нас. Това е манипулация като основен метод на работа на Съединените американски щати като нова империя.
Манипулация, разделяй и владей. Принципът е стар, но в нов формат на ново ниво. А следващата стъпка тогава значи помощта за Съветския съюз във войната срещу Германия по време на Втората световна война. Да, продължение на политиката, така че германците отново да тръгнат. Виж, Тръгнаха отново така. Първата световна война. Така. Втората световна... Изходните позиции са напълно еднакви. Коя е Америка в навечерието на Втората световна война? Кой? Държава? Една от 10-те. А коя е Америка след Втората световна война? Да, могъща сила. Тоест, за 30 години скок, който други империи правят за 200 години, това е качествено управление. Още веднъж, мотивите да станеш огромна държава. Това са мотиви за всяка държава, малка или голяма. Ако сега на Литва и предложат да присъедини Финландия, уверявам ви, с удоволствие ще го направи. Разбира се, ако има такава възможност. Дори цяла Африка да е. Изобщо не е въпрос. Желание има, възможности няма. Всички искат. Но не на всички им се получава, защото на планетата Земя живеят хора, които не го искат. Те имат армии. Тези армии са на 1000 години, политиката е на 1000 години. Там също има свои императори, началници, олигарси. Не позволяват. Искаш да станеш огромна империя. Ама ти пречат, разбираш ли, с техните танкове. Ето, американците взеха предвид този опит. Те преследват същите цели, които са имали Великобритания, Германия, Франция, до известна степен и Русия, но изхождайки от малко по-различен принцип на държавно устройство. Те решават тези въпроси с други методи и при тях това се получава успешно. Те изминават историческия път 10 пъти по-бързо. И с по-малко жертви, между другото. Сега Тръмп казва, ние победихме във Втората световна война. Той наистина така казва. Какъв е нашият аргумент срещу него? Ние правилно казваме, че ние сме основните победители. Защо сме основните? Ние имаме 27 милиона загинали. А Тръмп казва, а при мен колко са 800 хиляди. Цената беше му даден същия статут като на Съветския съюз. Съветският съюз плати с 27 милиона живота, а той 700 хиляди. А резултатът е един и същ. Дори по-точно казано същият биполярен свят. Тоест два центъра на властта. Тоест равнище на свръхдържава. Китайците платиха с 35 милиона живота и дори не бяха подписали акта за капитулация на Япония. Какъв исторически парадокс, нали? Но сега вече имат друг статут, наистина. Това е друга история. Но точно в този конкретен момент те платиха с 35 милиона живота. Дори не те победиха Япония. Да. Въпреки, че платиха. Затова статутът платиха, ето този факт им платиха, не е решаващ от гледна точка на резултата. Разбирате ли? Решаващо от гледна точка на резултата е стратегията правилна или неправилна. Американската стратегия е такава, че те постигнаха резултат с по-малка цена, но същия какъвто ние постигнахме с висока цена. Да. А китайците по онова време изобщо не постигнаха такъв резултат, въпреки че платиха повече. В крайна сметка не побеждават танковете и шурмовете, а побеждава умът. Висшата степен на ума е правилната стратегия, правилният път. Америка изгражда глобална империя, но на нови принципи. Това, което се нарича еднополюсен свят. Тоест империя, която не се нарича империя. Няма значение как я наричаш, по същество е едно и също. Ще обясня. Вторият извод, който американците направиха от историята е, че информацията е най-важното. Първи този извод е направил още Конфуций, че войната е информация, да, в различни аспекти. Затова основната си инвестиция във военното строителство те насочват към формирането на общественото мнение. И в този смисъл империята, която се нарича неоколониална, Путин я нарича така, тя не се нарича колониална империя, разбирате ли? Защото те успяха да овладеят информационния дневен ред. А по същество те живеят за сметка на колониите. Какво е колония? Това е, когато една територия взаимодейства с теб икономически не на доброволно равни начала, ти на мен, аз на теб, а при условия на... Като Русия и Германия. Например, да. А при условия на засилена експлоатация на един от субектите в това взаимодействие. Вземаме по-малко. Точно така. Вземете числата и вижте сами. Световният долар взема от едни, дава на други. Търговската система взема от едни, дава на други. Ето, между другото, това е ясен показател. Ако една държава търгува на загуба, т.е. получава от пазара по-малко и се отколкото дава на пазара, значи това е колония. Числа. Ето Путин на Пекинския форум спомена американската цифра от 52 трилиона долара. Това е доходът на Америка от нейния неоколониален статус.
Този доход е по-голям, отколкото е бил на Британската империя, между другото. Въпреки че там, разбира се, са разстрелвали Сипайското въстание, провеждали са наказателни рейдове, американците успяха да избегнат грешките на Британската империя, да изградят колониална империя без такъв статут на всеобщо зло. Това е факторът, който не беше взет предвид при държавното строителство. Те живеят за сметка на колониите. И то в 3/4, ако се гледа от гледна точка на потреблението вътре в територията на Америка. Но въпреки това колониалните държави не се броят. Напротив, те се представят като разпространители на демокрация и права на човека. Забелязахте ли? Тоест, те предварително, това в политиката се нарича вакцинация, предварително се вакцинираха срещу подобен тип обвинения, че са колониална държава, срещу която трябва да се води борба и да се вдига национално освободително движение по целия свят. Всъщност, затова при нас това не се получава.